че ей той е твит, обаче искам да видите датата. Датата е 13 февруари 2020 година, окей? Okay? Значи това е преди година и половина. И е не е за Solana, ами това е за IOTA. IOTA мрежата е post. Post означава паузирана, окей? Okay? И т.е. умао, паузираха мрежата. Това видео игра ли е? Не знам дали разбирате, според мен не малка част от вас просто не могат да го промеят и не го разбират. Ако напиша в Google Nintendo и отида на картинки и напиша Nintendo 90s и за е тая видеоигра. Напишете в чата после коментарите, кой от вас е играл на Nintendo, на е такова Nintendo. Играли ли сте на такова Nintendo с дискетите? И имаш там в коментарите един така също шега, дето ни вика, е така духаш дискета и я пъхаш обратно, са махни пръхта. Да. Цъкали ли сте на Nintendo? Кажете. Nintendo, цъкали ли сте? И в Nintendo и PlayStation вече. В Nintendo имаше бутон пауза. Нали? Паузираш играта, отиваш се изпишкаш, връщаш се и продължаваш цъкаш там. Контрата, Рамбо, Тарзан, Марио, нали, и така нататък, нали? На Nintendo. Цъкахме и нацъкахме пауза. Когато имаш децентрализирана криптовалута, върху която имаш 10 милиарда долара. Разбирате ли колко много пари са 10 милиарда долара? Аз лично ми е трудно в главата си я представя и 10 милиона, защото помните имам един такъв клип, където коментирах, направете следното упражнение, да замислите колко пари сте изхарчили през целият си живот. Кое означава? Пари за найем, пари за храна, пари за пътувания, пари за бензин, за първата кола, за втората кола, за айфончето, за не знам си какво. Аз обжет си надоизда, че така не става, по-скоро смятам просто всичкия ми доход. Тук работи толкова месеца на така заплата, там работи толкова на така. И накрая, като смятам всичките пари, те издаваха под половин милион. Аз под половин милион съм изхарчил през целият си живот. И след това ми кажеш 10 милиона. Ми не мога да си представя 10 милиона как се харчат, точно колко пари са. Да, бе, е ясно. Единца с една нула отзад и после още 6 нули отзад. Разбрах, мога да си го представя така. Но точно като стойност ми е трудно да си го представя. В Solana имаме 10 милиарда. Хиляда пъти повече от това, което аз не мога да си представя. Защото съм беден българин, заради това. И те паузнали мрежата. Случая. В смисъл, това е за IOTA, но мислям беше, че в Solana стана същото. Паузирам мрежата, докато я оправим. Не можеш да паузираш мрежата, бе. Не знам как да ви обясня. Не може. Просто не може. Биткоин ще се срине цената. Просто ще се срине цената, ако паузират мрежата. Защото това означава, че е централизирана шитня. Означава, че има някой отгоре да си пауза бутона. Не може. Просто е неприемливо. Аз заради това казах, продал си всичкия Radium, продал си всичката Solana и казах това нещо, няма го пипам, докато аджаба не са истаблишни. Защото хората гонят високо рискови нещо, е, че мумваш, направи 10x, 20x, 30x, то хубаво, ма замисли какъв риск поемаш. Като купувах Solana по 1 долар, по 10 долара, един риск поемах. В момента е напълно различен риска. И съм го поемал с малък риск, с малък процент портфолиото. Дей да го загубя и иди доди. Това нещо като прави 10x, как няма се отърва от него. Както и да е, да умао. Това не ти е видеоигра, го паузираш. Неприемливо е да паузираш блокчейн. Абсурдно е това нещо.